използвам последните минути на щанда на Toshiba, за да ви покажа тази Toshiba R950, която всъщност това е Tekra R950, не е просто R950. Tekra моделите, знаете, са бизнес ориентирани за хората, които искат здрав стилен ноутбук. Виждали сме от R серията 13,3-инчови изпълнения, сега обаче тя ни предлага 15,6-инчов екран. Резолюцията е HD или HD+, зависимост от моделите, като виждаме тук пластмасов корпус и докинг станция, която също може да бъде прикачена към ноутбук, матов дисплей, разбира се, за бизнес потребителите, и отново класическото TrackPoint устройство в комбинация с тъчпад за хората, които си предпочитат тъчпада. Тук имаме комбинация между Intel процесори и AMD видео, както и Windows 7 все още за хората, които искат да се използват стария класически Windows 7. Това го казвам на фона на цялата еуфория, която в момента на IFA 2012 тече с тъч устройствата, и Windows 8 е толкова за тази R950 от серията Tekra. Надявам се, че ще можем да я тестваме и в България и да ви кажем и покажем малко повече за нея.